Ку-ку! Здравейте, на здраве! Днес ще ви представя новото попълнение в колекцията от 511 Tactical. Това е чанта Messenger Bag, се води, чанта куриерска, която е купена от европейския сайт, не от Camouflage BG. Цена, да не казвам, 100 еврака. Това е чантата, която е с велкро. И така. Тъй като няма много в интернет информация за такава чанта, аз исках да си я взема заради един преносим компютър, който не мога да ползвам. Така, започваме с началото. Има няколко джоба. Тук може да сложиш нещо като химикалки. Тук човек може да сложи радиостанцията, примерно, обаче няма как да стане, защото ще стърчи. Предполагам, че ето е тук, ако се сложи. Ето, перфектно. Една радиостанция. Има и още един джоб за още една радиостанция. Така. Вътре има един джоб с две отделения. Има много интересна и готина дръжка за през рамо. Да не казахме, че има джобче, в което може да се сложат най-различни неща. Така. Вътре има джобове, най-различни. Тук така, малки, големи, примерно някаква мишка за компютър, човек ако ще се сложи. Има един по-голям джоб. Предполагам, че той е перфектен за зарядното кабел на зарядното на лаптопа. Тъй като в сайта пише, че се събират лаптопи ориентировъчно 15 инча, аз имам един такъв под ръка, който когато го сложиш и пасва перфектно и в предния и в задния джоб. Но тъй като по него ми се налага да използвам и по-голям, 17,3 инча, бяха написали ентусиасти, че се събира с потупване. Е така, перфектно, просто перфектно, супер. Става и за двата вида мобилни компютри, което предполага, че що може за 17,3 инча, ще може и за по-малки най-различни размери. Така, виждам, че вътре има още едно малко джобче, в което може да се сложат някакви тайни нещица, като бутилка с вода или кенче от бира. Така. Чантата е с велкро, което е много удобно, да не си играеш да закачаш пластмасовите закопчалки. Така. Дръжката. В принцип. Предполагам, ще бъде удобно за носа, не съм много сигурен. Има и отвор за куфър, когато се пътува някъде, да може да се използва и това. Джоб, който също има велкро, т.е. може би за някакви допълнителни модули. Затваря се, за да е по-удобен, се отваря с два ципа. Голям джоб, външен, с нещо си, който може би пак с малко повече зор може да си вкарате и още един лаптоп. Това е само за тия, които са прибират от Съединените щати към България и си купили ефтин компютър. Така. Това е в общи линии чантата. Само да добавя, че като допълнение, поне за поръчката през месец февруари, даваха безплатна излезе на главата. Безплатна нашивка, тук ми суфлира оператора. Но тъй като имаш и опция, ако човек си купи малко повече неща, получава безплатна шапка, която е много готина. Аз си взех една тениска намалена на 12,50 евро, плюс един сгъваем нож. Икарус с звучното име, Икарус DS или нещо от сорта. Сега ще го погледнем. Така иначе, за такъв нож се оглеждах много отдавна.
И все не си купувах, цената му е с 1 лев по-скъп, отколкото е в магазина на Бяла черква на Камуфлаж БГ. Така, Icarus DP Full. Тоест острието е 3,34 инча или 8, и няколко сантиметра. В отворено състояние 8 инча, което е 20 см за ножа по-нататък. Това е всичко от мен. Който иска да поръчва, поръчката с нормален шипинг по DHL пристигна в България на място с пиви за 7 работни дни. Това е всичко, приятели, на здраве и да си ползвам със здраве хубавите нещица, които съм си взел.